Мария има целулит, но само на бричовете. Във вътрешната част на бедрата има отпусната кожа, а в зоната на задни бедра имаме да топим мазнини и да лифтираме. Мария е проверила в Google, че ще трябва да направи посредно 8 процедури на 3 различни апарата, за да реши проблема. За щастие това е отминала ера. Мария откри Noera Tight Body Aesthetics. Първата персонализирана процедура за лифтинг на лице и тяло, премахване на целулит и топене на мазнини от глава до пети. В една процедура. Само с един апарат и с 6 процедури ще решим 3 проблема, защото за всяка микрозона могат да изберат дълбочина на проникване на радиочестотата, нейната сила и продължителност. За да решим с какви параметри да започнем, питаме Мария на каква възраст е, има ли заболявания, пие ли лекарства, колко бързо пълнее и отслабва, колко вода пие, колко и как се движи, какво хапва, има ли вредни навици. Терапията на Мария започва с топене на мазнини на 470 кГц за брич и задно бедро. Сменяме на 1 Hz за коляното и 2 за вътрешната част на бедрото. Наблюдаваме как тялото на Мария реагира и сменяме протокола и интервалите на всяка процедура. Може в началото да работим през 7 дни, а после през 10 до 14 дни.